Често задаване ни въпрос от наши приятели е колко ви излезна екскурзията до Бали. Гледайте видеото, за да разберете. Здравейте, аз съм Гери. Аз съм Наско. Добре дошли в канала на Bulgarian Nomads. В нашия канал ще намерите много добри съвети за това как да си организирате сами пътуванията. Не е нужда да плащате високите цени на туристическите компании, за да ви организират вашето пътуване до остров Бали или до където и да било. Първо, защото те предлагат много малък престой на острова, за който вие почти нищо не може да видите. Второ, че са много скъпи цените според нас. Ще ви дадем пример от една оферта, в която пише, че цената на човек е между 1100 и 1200 евро на човек за 9 дни 7 нощувки. Това прави около 2200 лева на човек за спане и за пътуване. Туристическата компания ви предлага единствено организирането на вашия самолетен билет, хотела и трансфера от летището до хотела и обратно. Най-скъпият билет, който ние сме плащали от София до Бали с Qatar Airlines е 1200 лева на човек, която цена е много скъпа. Катарската авиокомпания пуска много добри промоции. През промоциите може да намерите билет за отиване и връщане за 800 лева на човек. За да обиколите повече от забележителностите на острова, за да се потопите в самата магия на красивия остров, за да имате време и за своята собствена почивка, е минимум 2 седмици. Според нас не си заслужава да биете път 11 000 км, за да останете само една седмица на самия остров и да се върнете. По-удобният вариант е да останете за 2 седмици. Аз и Гери с нашите приятели Марио и Деси отседнахме в една много прилична къщичка, за която платихме 670 лева за 4-мата за 2 седмици. Така че сами може да си направите сметката дали някоя оферта от предлаганите в интернет или оферта, която вие може да си направите сами за себе си и сами да си организирате пътуването, е по-добра. Така грубо сметката ви излиза за двама човека с билетите от скъпите цени по 1200 лева на човек, с спането за двамата, което идва 340 за двамата за 2 седмици в тази къщичка, за която ви говорим, правят 2700, която оферта е много по-евтина от това да останете само за една седмица за 7 нощувки на цената на 1000-1150 евро на човек. Като същите туристически компании за отделни екскурзии до дадени забележителности на острова ще ви таксуват по-отделно и лично според нас са много по-високи цени, отколкото са на самия остров. В това видео от нас може да разберете как най-практично, най-евтино и най-пълноценно да организирате вашата екскурзия до остров Бали. Ако искате да пътувате като нас, то каналът е направен от нас с цел да ви бъде по-лесно на вас. Ако за полета си до Бали ползвате катарската авиокомпания и имате голям престой в Катар, трябва да знаете, че от 2016 година визите за Катар ни отпаднаха и може да се възползвате от това нещо, като излезнете и обиколите Доха. В Доха ви препоръчваме да видите местният пазар, това е Сук Уакиф. Сук Уакиф е традиционен катарски пазар, на който се продава абсолютно всичко. Също така има и ресторанчета, на които може да пушите наргиле, може да седнете да хапнете, може да си напазарувате от традиционните подправки, от традиционните облекла, от най-различни традиционни неща. Също така ви препоръчваме в Доха да видите и Перлата. На Перлата може да видите едни от най-хубавите сгради в Доха. Също така трябва да знаете, че като пътувате с катарската авиокомпания и ако имате голям престой, но билета ви не е закупен през промоция, може да се възползвате, може да пишете на катарската авиокомпания да ви подсигурят хотел за вашият престой. За Бали няма лош период, в който да отидете на острова. Но имайте на предвид, че от началото на декември до края на януари е дъждовният период и през повечето време от денят вали. В този клип ще ви покажем най-важните неща, които трябва да знаете за Бали и как да ги направите, за да ви излезне възможно най-евтино.
си купите билети от Qatar Airlines. Компанията също така е много удобна. Билетите може да си запазите супер елементарно през телефона, през приложението. Като си направите акаунт и като пазарувате билети през вашия акаунт, където събирате Q-мили и така може да съберете Q-miles и Q-points за повече полети, отстъпки на билети. С Q-miles и Q-points имате възможност да пазарувате и да ядете в VIP лаунчовете на Qatar Airlines. Също така ви дават възглавничка, одеялце, комплектче, което съдържа чорапи, лента за очи, тапи за уши, четка за зъби и паста за зъби също така. Са ми много удобни, даже в този, в който сме в момента, полета Доха Денпасар. Тези по-големите самолети имат контакт ето тук. Може преспокойно да си зареждате вашия лаптоп, телефон, каквото и да било. Също така на мониторът пред вас може да гледате в реално време къде се движите, на каква височина сте, може да гледате филми, игри, има най-различни работи, има за катарската авиокомпания, може да почетете. Също така с катарската авиокомпания по време на полета имате и интернет безплатен за известно време. Ако искате да имате за през целия полет, трябва да си платите $10. За полета до Денпасар от Доха трябва да знаете, че е хубаво да си знаете хотела, адреса и да си ги носите с вас, защото по време на пътя ще ви дадат едни карти, които сега още няма в нас, в които трябва да попълните абсолютно цялата информация. Паспортен номер, трябва да попълните в кой хотел ще останете, носите ли нож, оръжие, алкохол, месо. Имате право да внасяте по 1 литър алкохол на човек и по 1 килограм и по 1 килограм месо на човек. Това е нещо, като оставяте след като седнете в Денпасар. Случайно, ако сте объркали някое на летището в Денпасар, има други, може да се поправите. С катарската авиокомпания също така ви дават и меню. Имате няколко избора какво да ядете. Едното е main меню и включва пилешко, има телешко също така и различни десерти. Зависи по кое време ви е полета, имате и закуска, имате най-различни хранения. Алкохол също има бира, марката няма да ви я казвам, за да не правим реклама. Уискито съм го пробвал един път, не го пробвайте, няма да ви хареса. За другите алкохоли не съм ги пробвал. След това бутончето, или подобно, ако може да е някъде отгоре на корпуса. Ако имате нужда от нещо, може да се повикате стюардесата. Също така през приложението трябва да знаете, че може да си селектирате меню удобно за вас. Ако случайно имате някакви предпочитания или сте веган или каквото и да било, през самото приложение може да си определите мястото, където искате да седнете. Съветвам ви, ако пътувате двойка, взимате местата до прозореца трите и взимате едното място до пътеката и едното до прозореца. Никой няма да иска да седне между вас, дори да седне ще търси вариант да се премести и си останете само двама. Ето това е телешкото меню с някакво кремче, с шоколадови
с търботини и салатка от макарони. Водичка, няма да показваме марката, за да не правим реклама. И Гери си поръча пилешко, също с кремче и салатка от макарони. Най-важното тук е, че няма да ядете с пластмасови прибори. Всичко е метално. Нож, вилица, лъжичка, пер, сол, хлебче. И биричката, разбира се. Сега ми е за второто ядене за куш, защото е 2 часа по сутринта и за закуска аз ще хапвам яйца с круасанче, някакъв йогурт, сладко, плодове, а Гери ще хапва палачинки и кафенце за двамата. Това е първата класа. Добре дошли в Бали! Като пристигнете на летището в Денпасар, отвън ще ви чакат прекалено много хора, предлагайки ви транспорт и сим карти. В никакъв случай от никой от тях не си взимайте сим карти, защото сим картите няма да бъдат активни дълго време. Максимум 2-3 дена и картите ще ви бъдат подадени на следващ турист и вашите карти ще бъдат спряни. Купувайте си сим карти само от определените специализирани места. Най-доброто покритие имат картите на Симпати и ще ви вършат много добра работа. Ако сте оценали в Убуд, карти оттам може да си вземете от Телком Плаза. За да проверите колко би ви струвало транспорта от летището до място, в което сте настанени, може да си направите проверка през приложението на Grab. Grab е подобно на Uber, също така предлагат както и транспорт с кола, така и с мотор. Имат услуга да ви доставят храна до вкъщи, дали ще бъде от някой голям ресторант или от някой крайпътно ресторанче и магазинче, нямате никакъв проблем. След като проверите цената си в Grab, колко би ви струвало до вашето място, в което сте настанени, тогава вече може да се спазарите с някой за по-добра цена. Ако вече сте си закупили билет от Qatar Airlines или от някоя друга авиокомпания, то ние ще ви покажем вариант, с който бихте спестили между 10 и 15 лева за опаковане на един куфар. С една ролка фолио може да опаковате 2 куфара само за 2,50. Това нещо на летището би ви струвало между 10 и 15 лева на куфар. Следващата стъпка от организирането на вашето пътуване до Бали или до където и да било е запазването на място за спане. Дали ще бъде хотел, хостел или някой хоумстей, препоръчваме ви го да направите през приложението на Airbnb. Airbnb е много лесно приложение, през което може да контактувате с хоста на дадено място, което сте си харесали, преди да сте го резервирали. Ако сте оценали в Убуд, първият ден от престоя ви съветваме да си организирате в намирането на моторче, ако вече не сте си намерили от хоста, и закупуването на сим карти на Симпати от Телком Плаза. Също така може да посетите и няколко от близките дестинации в Убуд. Първата от тях е Monkey Forest. Входа за Monkey Forest на човек е 50 000 индонезийски рупии и 2000 индонезийски рупии за паркинг, която цена е за моторче. Имайте на предвид, че след като вече влезнете при маймуните, трябва много внимателно да пазите личните си вещи. Очилата, например, е хубаво да си ги приберете, защото могат да ви бъдат откраднати, или като снимате с камера или с телефон, ги дръжте много здраво. Също така, ако сте с чанта и от нея виси нещо, по-добре си го приберете вътре в чантата и си го затворете с цип, защото много бързо може да се разделите с него, защото маймуните са много бързи и пипкави и успяват много бързо да откраднат всичко, което им привлече вниманието. От миналата година в Monkey Forest има забрана вътре да се продава банани, за да се хранят животните, но вие може да си закупите отвън и да си вкарате, за да може да накарате някоя маймуна да дойде при вас. Друго много важно нещо, което трябва да знаете за маймуните, е, че не трябва да ги гледате право в очите, защото те се нервират и могат да ви нападнат. Също така маймуната, ако ви се е качила на чантата или върху вас, не гледайте да я бутнете, а просто се дръпнете сами, за да може тя сама да слезне,
защото може да ви охапе или да ви отдраска как. Другото място, което може да посетите през първия ден, това е водопадът Тегенонган. Цената за вход на водопада е 50 000 индонезийски рупии на човек. Много важно нещо трябва да знаете, че на абсолютно всяко място, което спрете, дали ще бъде на плажа, дали ще е пред някоя забележителност, дали ще е пред водопад или пред някоя оризова тераса, навсякъде ще плащате паркинг между 1000-2 до 5000 рупии, навсякъде е абсолютно различно. Третото място, което може да посетите през първия си ден, ако не сте много уморени, това е оризовите тераси на Тегелаланг. Тегелаланг е една от най-известните оризови тераси в социалните мрежи. Входа за нея е 15 000 индонезийски рупии на човек. Вътре в нея също така има и кафени плантации. Може да видите как хората обработват кафето преди да стигне до пазара. Също така оттам може да си закупите кафе Лувак. Имайте напред, че цената ще бъде може би по-скъпа от магазина. В магазина едно пакетче струва около 100 000 индонезийски рупии. Така че може да си спазарите подобна или по-евтина цена. На оризовата тераса може да се насладите на една от многото люлки, които се предлагат в Бали. Като цената, която ние спазарихме, това е 125 000 на човек. Другото място, което може да посетите, е един от най-известните храмове, това е Улун Дану. Улун Дану е храм, направен на брега на езеро и един от най-известните в Бали. Цената за входа за Улун Дану е 50 000 индонезийски рупии на човек. Препоръчваме за всяка една забележителност, на която искате да отидете възможно най-рано сутринта. Защото има прекалено много туристи и няма да може да направите хубави кадри. Много близко до храма на Улун Дану е Хандара Гейт. Портите на Хандара са едни от най-известните в Бали и имайте на предвид, че за цената от 50 000 индонезийски рупии на човек и разполагате само с 15 минути, за да си направите своите собствени кадри. Друга забележителност, която ви препоръчваме да видите, това е изгревът на планината Батур. Цената, която ние успяхме да си договорим за изкачването на Батур е 275 000 на човек, която включва транспорт от вашият хотел, кафе и закуска на самата планина. Имайте на предвид, че това е цена, която е за хора оценали в Убуд и в близките места. Ако сте в някой по-далечен град, като Кута или Луато или някой друг, цената може да ви бъде по-скъпа. Също така, ако искате сами да си организирате тура и изкачването на Батур, може да го направите по следния начин. Може да пишете в WhatsApp на някоя агенция, която предлага този тур, да видите откъде е началната точка за тръгване, да си отидете до там с скутера, със свой собствен фенер и да се изкачите до планината за самия изгрев. Другото нещо, което трябва да вземете под внимание, когато изкачвате Батур, е да гледате времето да не е мъгливо, защото ако е мъгла, няма да можете да видите изгрева. Ние тръгнахме при ясно време през нощта, но като се изкачихме горе, падна мъгла. Добре, че имахме късмет и излезна вятър, който разкара мъглата и успяхме да видим изгрева. Следващото място, което ви предлагаме да посетите, това е водопада Секумпул. Входът за него е 20 000 индонезийски рупии. Имайте на предвид, че докато пътувате навсякъде по пътя, преди него ще виждате паркинг, гид до водопада Секумпул. Много важно нещо трябва да знаете, че за Секумпул водопада не ви е нужен гид. Ще ви обяснява, че е много сложно стигането до там, че може да се изгубите. Абсолютно не е така. Пътя, по който си карате, той ще ви заведе точно до входа на водопада Секумпул. Дори да не успеете сами да го намерите, може да питате някой човек за водопада и те ще ви насочат. Но в никакъв случай не плащайте на никого за гид. Нямате нужда от такова нещо. Плащате си входа от 20 000 рупии и си продължавате сами и си стоите колкото, където искате и правите каквото искате. Следващия водопад, който ви предлагаме да посетите, това е водопада Алин Калинг. Това е моят най-любим водопад. Входът за него е 125 000 индонезийски рупии. Тези 125 000 индонезийски рупии ви включва цената вход и спасителна жилетка. Защото вие се пускате по реката, скачате от няколко водопада. Един е 10 метров, другия 15 метров. Също така в цената е включен и гид, който минава пред вас и ви показва как трябва да се случват нещата за ваша безопасност.
За търсачите на адреналин и за екстремни преживявания Алинг е точното място. Другия храм, който ви препоръчваме да видите, това е храмът Улуато. Улуато се намира в град Улуато и е един от най-хубавите храмове, защото се намира на високите скали, които според мен са на 20-30 метра височина от водата. Входа на Улуато темпъл е 30 000 индонезийски рупии на човек и на входа ще ви бъдат сложени шалове, които е нужно да са облечени по време на посещението на храма Улуато. Така или иначе сте в Улуато, ви препоръчваме да посетите Blue Point Beach. Препоръчвам ви да си отделите няколко дни от вашето пътуване, за да посетите островите Нуса Пенида и Нуса Лембонган. Лодките за Нуса Пенида и Нуса Лембонган тръгват от плажа в Санур. Цените за лодките до Нуса Пенида и Нуса Лембонган са между 350 000 и 450 000. Ако се спазарите, може да си договорите и по-добра цена. Ако не успеете да си договорите по-добра цена, може да ни пишете на лично съобщение в Instagram и да ви дадем нашия контакт на човек с лодки, който ни даде цена 250 000 на човек за отиване и връщане до Нуса Пенида и Нуса Лембонган. Имате напред, че като пристигнете на Нуса Пенида или на Нуса Лембонган, на който да е от двата острова, там ще ви се предлага всякакъв вид транспорт. Препоръчваме ви отново да си наемете скутерче, спазарете си го на възможно най-ниска цена, защото те ще ви предлагат цена за 100 000 на ден с пълен резервоар. Имайте на предвид, че каквото и да правите, за целия ден вие не можете да изхарчите целия резервоар. Така че го спазарете на възможно най-ниска цена и си заредете бензина вие сами. В никакъв случай не рискувайте да наемате някакъв друг вид транспорт, защото пътищата там са прекалено малки и ако има много туристи, ще попаднете в много големи задръствания. Някои от известните места на Нуса Пенида, които трябва да видите, това са Broken Beach и Killing Beach. Killing Beach е едно от най-известните места на острова. Също така има стълби по самия хребет, по които може да слезнете долу на плажа, ако желаете да отидете до самия плаж. Но имайте на предвид, че ви отнеме поне половин час или 40 минути в една посока, само за да слезнете по стълбите и да стигнете до плажът. Така ви препоръчваме да посетите и Джимбарана Бич. Джимбарана Бич е един от най-чистите и спокойни плажове в Бали. Вечерно време целият плаж се изпълва с маси от ресторантите покрай плажа и там ще видите най-красивия залез. Има още някои места, които ако имате време, може да посетите. Това са водопадът Букат Сепунг. Входът за него е 15 000 индонезийски рупии. Следващото място, което може да посетите, той се намира в центърът на Убуд. Това е Тумпухан Рич Лоук, за която пътека няма вход.
което може да посетите, ако имате време, това е аквапарка в Кута. Цената за аквапарка в Кута е 535 000 индонезийски рупии на човек. Имайте напред, че не на всяка парзалка ще може да снимате с вашата камера, GoPro или с каквото и да било. Още едно интересно място, което ви предлагаме да посетите, това е Бежи Гуланг Хайден каньон. Той се намира близо до Убуд и в периода, в който ние бяхме, ни струваше около 100 000 индонезийски рупии на човек. Вземете под внимание, че докато пътувате до някои от забележителностите, докато карате до вас може да застане някой с мотор и да ви предлага да ви заведе до някоя от забележителност, да ви покаже кафени плантации или оризови тераси. Тяхната цел е единствено, ако успеят да ви продадат кафе на много завишена цена, да вземат процент, също така ще ви загубят от много ценното време. Ако не загубите нищо от това, което ви предлагат, тона и движението им ще се промени на 360 градуса. Mama drink, papa tired. Papa drink, mama happy. Lower coffee. It will swallow. Sweet. Because Sweet, yes. drink coffee luwak, you know. Papa drink, mama happy. Mama drink, papa tired. Идва време за избирането на подаръци и сувенири за вашите близки приятели. Това са магнити, които може да спазарите между 5 и 10 хиляди на бройка магнит. Тениски като тази на Бали или подобни, които струват между 25 и 30 хиляди, а ще ви бъдат продавани за 100 хиляди индонезийски рупии на бройка. Също така и шапки на Бали, които може да спазарите за около 30 хиляди индонезийски рупии. Така, след като сте изгледали видеото ни до тук, вече знаете цените на дадените забележителности, как да го направите, как да стигнете до тях, колко би ви струвало мотор, организирането на абсолютно всичко. Може да погледнете и клипа ни в канала за това какво да ядете в Индонезия и в частност Бали. След като изгледате клиповете ни, може да си направите елементарна сметка колко би ви излезнала почивката в Бали. Което даваме като информация в нашия клип е лично наш шопинг. Преди да почнем да организираме нашата почивка за Бали, ние търсехме много информация от най-различни места за това какво да видим, какво да посетиме, как да стигнем до него. Като цяло няма да намерите толкова точна информация като тази в нашия клип. Много полезни съвети сме взели от travel блогъра Кристиан Леблянк и неговия канал Лос Леблянк. Ако имате някакви въпроси към нас за пътуването ни в Бали, може да ни пишете на лично съобщение в инстаграма на Bulgarian Nomad и ще
Ще ви дадем нужната информация. Ако клипа ви харесва и информацията ви е била полезна, моля, абонирайте се за канала, за да ни помогнете да се развиеме и да може да ви даваме полезни съвети и за други екзотични дестинации.